Теренът е изграден със съдействието на община Ветово, като проектът е на стойност 5000 лева. Изкуствената тревна настилка е дарена от футболния клуб в Русе, а трудът е изцяло поет от общината. Идеята на спортното съоръжение е подрастващите да бъдат възпитавани чрез спорт и с дисциплина. И не е нормално при толкова млади хора да нямат елементарно съоръжение за забавление събота и неделя. И му става освен битовия алкохолизъм и негативизма, друго нищо за удоволствие. И после няма как да се чудим, защото тези хора не остават в България. Нормално е, няма какво да правят тук. Целта не е само да им се пусне на топка на лицата и да бягат, а да им се изгражда някаква дисциплина, някаква работа в колектив. Свикайки от малки, аз съм убеден абсолютно. След 10 години нашето поколение ще има друго качество на поведение и друго качество на живот. Убеден съм в това. Популяризирането на футбола ще продължи с изграждането на още игрища, като целта е във всяко населено място да има поне един футболен терен – за малки и за големи запалянковци.